living in the moment. And here we are, dreaming in the open. Now look around, isn't this a new day? Make a move, doing things a new way. This is our world, and this is our time. These are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race. And we won't stop dreaming, no, we won't stop dreaming. Look ahead, we can see forever. Stars. Look at us, don't you see we've come so far? Yeah, we've come so far. Cause this is our world, and this is our time, and these are our. Thank you.
Gracias.
Ay, no.
Bye.
нашата фирма Вуд Бади, оригинално.
verdikçe her zaman yanındayım. Duruşun dokunuşun herkesten başka. O da ilk geldi anla düştü aşka. Eli güllü gülü balla özel kadınım. Ak nefes verdikçe her zaman yanındayım. Duruşu dokunuşu herkese başka. Onu gördüğümde düştüm aşka.
Ти. Добре. Айде, своите хора, моля, моля. Айде да идват кумови и кумци, които има тук, да минава по-бързо, нали? Братя, сестри. Кръстника рано още. Кръстника те първо почва. Аз търпи кузе каче. А, дърпи. А, изпълни. Ало, оркестъра, чифтете ли изтио? Те, а не оказа, а са на боба са. Чифтете ли? Абе да сте живи и здрави, кому мъчите да говоря на турски, бе? А, да. За софиянци, кой поздрав? За Крум Копара! И за Божитар Зелката! Кой поздрав искаш? Към кой си? Пусти му Ивана за папката, Ивана. Ивана, за папката, Ивана. Yeah.
80, 100. 20, 40, 60, 80, 100. 20, 40, 80, 100. Объркахме ли? 1000. А, 1000. Аз ги ставам две години песня. И още малко ще макарите. 1000 лева чичето дава и една огромна пара на саксифона. Извинявайте от кукля. 100, 200, 300, 300, 350, 400, 450, 500, ля-ля-ля. Да, подарявам. Една пара на музиката. Ало, права. А вас дурна, бе, Аркадаш. Леля си на него, не на нея. Добре, Леля Женуария! Да е жива и здрава, Леля Женуария! Знаеш ти, знаеш. 10 грама и половина огър... Нефа, шей. Гердан, гердан. Дървото на живота, да е жива и здрава, да се го носи дълги години.
януаря подарява един прекрасен килим от Симчиново Пазарджишко, не от Истанбул, искаш така. Да е жива и здрава. И по една огромна пара подаряват на абитуриентката. Желаете да е жива и здрава. Една пара на музиката. Най-живия ключе. Ама ако обичате, който минава само той е тук сега камерата, няма да се излагаме утре да кажат. Мен ни мъски маха. Предовчетката Елка. Е тази е от Симчиново, извинявайте. 20, 40, 60, 80, Елка няма си. 100 лева подарява предовчетката Елка, да е жива и здрава. Ако обича кръстницата да заповеда. Да, чул съм на салотка чеки за цяла пица. На салотка чеки за цяла пица. Ама лачо, бе, лачо. Здраво, моето момиче. Я не кажи, моето момиче. Албанско! Албанско за Янито! Thank you.
Айше, Фани, искате ли да минаваме? Ай, че камерата иска да се отива. Свършва лентата. Добре, и чакайте, Айше, още 5 минути. Панко, лорда на Костиво, най-добрия майстор на Балканския полуостров. Накито! Деша бе патрон Наки. Към 1500 евро дали Накито, да е жива и здрава. 100 евро и 50 лева пари. Големи Банко, право, да сте живи и здрави. Наистина с Наки. Бастър Бирка чек бе, яко. Яко. Подарява Джерико Елка.
Наско и Красък, които са в Германия, да са живи и здрави. 20, 40, 60, 80, 100. Нека да тръгнем, Майя, брат. 200 лева подарява Наско и Красто. Те са в Германия, да са живи и здрави, много пари да донесат. Една голяма пара на оркестъра. Ало! Стамболова са, Стамболова са. Златито! 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140 лева подарява Злати Пати. Светличка! 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева подарява двете сестри. Айшето и Ваню. За Златка и за Светла. И за тяхните прекрасни родители. Magisch, magisch, du bist so magisch, du bist so magisch.
Чакай малко, оркестър. Кандрало, кандрало за баницата, за личката баницата, който е в Германия, той жив и здрав! Че да си жив и здрав. Красница, не ли е верно? Верно е. Да си жива и здрава, моята. Една прекрасна гривничка подарява кръсницата. Една огромна целувка. Ама хубава ли? Да. Продължаваме с кръсницата. 100, 200, 300, 400, 500 лева пари подаряват кръсницата и кръстника. Анелия, да си жива и здрава и все така прекрасно. Аз се чуда ти, защо си толкова хубава и възпитана? Възпитанието знаеш ли откъде е? Нали знаеш оная приказка, кубът му са 7-те години? А тези 7 години, който отгледа, аз и кръстницата, възпитанието е оригинално 6. Ама от кой е? Я питай тези как и не са ли възпитани като теб? А? Да, да. Така са, нали? Ние, аз и моето семейство ти пожелаваме да си вечно жизнена, прекрасна, много здраве ти пожелаваме, много успехи в живота, щастие. Щастие толкова много ти пожелаваме, че дори да ти се наложи да седнеш на някой кръстопът и да се помоли за шепа нещастие. И ти го пожелаваме това от все сърце. Дай за кръстника и за кръстницата. Кандрала, ама яко! Знаеш колко е яко?
Айде, бабата! Баба Любчик! 22 грама колие, 1200 лева. 32 грама колие, по 56 лева грама, 3246 лева. Не са подигравайте. Толкова какво? Казахте 22. Ама вижте. Майко, сега не е трудно. 22 грама, 1200 лева. Е, подигравам се. На всеки съм го казвал. Много бързо смяташ, викам, кой ти казва, че се подигра. Ей, майка ти. Да е жива и здрава. Нервена съм. Едно прекрасно колие подарява бабата. Дава за нея. 50 лева на Любчето и 50 лева на Йоската. И 10 лева за музиката.
следващия. А, продължаваме с Войчето. С Учинайката. Още 1000-2000 лева подарява това хубаво, прекрасно семейство на принцеса Анелия. Брани! Виж, отивам в Турция, брани! Мейса, нещо от оркестъра. За Войчето. Мави шип, специално за Анелка. Мави шип. Мави шип, мави шип. Магиш. Магиш стол. Едно прекрасно златно коле. Не, не, после, сега да види камерата. Това е лъжа. Айопата. Анелка, да види това. А, добре, това е хубаво. Едно прекрасно коле подарява Леля Тиче. Да е жива и здрава. Леля Дуда. 100 лева пари подарява, жива и здрава. А ти казвай кой сте ви? Тек по търки, тек по търки. Мавиш, мавиш. Мавиш, мавиш. Мавиш и мави, не ти толкова мави, не. Мавиш и мави, не ти толкова мави, не. Следващия. Най-добрият бизнесмен на Костил. Авзата. 100, 200, 300, 400, 500 лева пари подарява бизнесмен Амза. Делим брая Банабакумба. Албанско оригинал. Албанско оригинал. Амзая. Специално Амзая. И за неговото прекрасно семейство. Стоп!
мафия. 100 лева от бабата и 150 лева от Тошо и Ханито. И 50 лева от Дудка. Един хубав вечер. Sensitive. Ay, Jesús.
babasından almış lafımız sözünü. Ev babasından almış. Ben ses gibi büyüdüm, kan içi gibi yaşım olsun. Anlasam ellisi yoksun ondan. Сашко на гости. Песте не я пари подарял. Абаско! Абаско! Thank you.
Sarkar ya. Hep Lümpçe söylüyorum sana Sarkar. Hep bak ya Lümpçe söylüyorum. Metko. Prins Tanyava, Padarjava. Opšto. Семейството. Цялото семейство, бако, жена му, Метко и Запра, Любчето и Ванчо. Хайде! Метко, сега се не иска. Сега бъдещите ли идват? Ало, Сакса! За младежите кара понедух, хората им бил след това вече подаръци. Ana kulum senin.
Thank you.
çok güzel. Tamam, sabah yakında başlatan
Сега ли? След малко. Златен синджил, колко грама? 4 грама. Ето, вие това момиче го вие позадих тази вечер. Аз съм представя абитурент. Е, за мен няма някакъв синджил, момиче, за вече така, че бъдете. И кой каза? Тя се издава. А сега да ви отворя как ще твори. Айде, един последен кичички чек. Оригинално. Айде. И за Витко специално. За мой брат. Лъжици. Да, да, гребало.
паница. Паница. Каква тенджера си чиста паница? Ай, това ще пържи кюфката. Яро кюфката. Има ли още? Ай, цялата ми не даде пива. Е, е, това вече е формичка за кекс. Е, това вече ще можеш, като си... Ако можеш, ще го биеш, можеш с това. Пак формички. Е, ау... Грибало. Какво е това? Формички. И детски играчки. Право депно. Ахо, формички, формички, формички. Ти ще играе така в песни. А, бисквити. Браво. Формички, формички. Няма малко, че българ съм възбудничество. Али Кеманджи. Айде, Али Цибулар, айди Кичук.